Добре дошли в Холандия. Не очаквах изобщо втория ни влог да е от друго пътуване, но се наложи да дойдем до Делфт и да помогнем на сестра ми да се изнесе. Така че следващите няколко дни ще ви взема с нас и ще ви разкажа къде са любимите ни заведения, места в Делфт и какво да правите като сте тук. Сега отиваме на разходка. Тук за първи път хващаме слънчево време от почти всеки един път, в който сме идвали. Винаги е супер студено, а сега е мега топло, даже с кожен шлифер. Ми е топличко, но тъй като е 11 сутринта... 11 сутринта. 11 сутринта. Станахме в 9. И винаги се оправяме много бавно. Отиваме да си вземем кафе и да изчакаме по прозореца. Да видим дали ще я оплашим. Да. Значи аз според мен, за съжаление, ще се е събудила ние докато идем. Холандците имат най-интересните комбинации за кафета. Топъл шоколад с кафе, бейлис с кафе. Това беше много интересно с... Как се нарича? Я го виж в момента. Кое? Това където първото ти прочета. Да! Satanic Coffee. Да, Satanic Coffee. Satan's Coffee. Което е на холандски написано, но ще се опитам да го преведа. С джинджер, мока сироп, херлихе, слагрум. Сметана беше слагрум. Майо. Very interesting coffees. Това е горния етаж на заведението, в което седнахме. Казва се Штат Кофи Хюс, Штат Кофи Хаус, предполагам. Определено ви препоръчваме заведението и за хапване, за брънч, за кафе дори само. Делфтци имат специфично тяхно синьо и са много известни с керамиката си и с всички елементи в точно този цвят. Вижте колко са красиви, направо са изяществени наистина. И това, което супер много ми харесва, е как са запазили всички стари къщи и са ги реновирали, но са запазили техния old school charm. Са ги направили ресторанти, заведения, барове. Просто определено знаят как да се грижат за това, което са наследили от поколения. И докато ги чакам, реших да ви покажа аутфита си. Малко е тъмно, но се надявам да видите. И едно кратко включване от София, тъй като се сетих, че съм пропуснала да ви разкажа къде и как можете да откриете най-красивите полета с лалета. Първата локация е, така да кажем, нашето тайно откритие, тъй като не присъства в много от травел гайдовете, а това е именно островчето Гуере Оверплаке. Лалетата са разпръснати буквално из целия остров, като няма проблем да се разходите из полетата, да се насладите на невероятни гледки и да се снимате, като основното е да не се късат и да се пазят цветчетата. И последните две локации са всъщност в едно и също градче, а именно градчето Лисе. Изключително красиво е. В градчето Лисе се намира и най-известната локация, а именно градините Койкенхоф. Това е платен парк, в който можете да се разходите и да разгледате над 7 милиона различни цветя и растения. Надявам се тази информация да ви е била полезна, споделете ми в коментарите. И се връщам към препоръките за Делфт с две супер свежи и вкусни брънч заведения, а именно Йоханес и моето любимо Кек. Отиваме да ядем Apple Pie! Това е центърчето на градчето Делфт, където сестра ми учеше магистратурата си. И е толкова кют, ще ви покажа и каналчетата. А сега да ходим да ядем Apple Pie. Хай!
това е любимото ни място в Делфт с Apple Pie, греяно вино и атмосферата е супер кози. Look at this apple pie. Ние пием топъл шоколад с ром. Wow. Решихме да пробваме играта Руми Куб и видимо на мен не ми се получава много, но най-накрая изтеглих. Мога да стартирам и аз. Но е много естетик. И местенцето. Тази вечер решихме да пробваме по рейтинг най-добрия рамен в Делфт, Никол. И заведението е най-сладкото, виждате колко е мъничко. Чака се на опашка да го имате предвид. Но сестра ми е пробвала рамена и каза, че е много хубав. Така че сме excited. Бяха най-милите. Дадоха ми да пробвам бульона на рамена, за да видя дали ще ми хареса, тъй като е с порк. Да тестваме, но сестра ми казва, че рамена е страхотна. И моят рамен, който е с veggie meat и с бульон. И напитките ни.